Здравейте, приятели! В този епизод от поредицата Орхидеи под прожекторите ви представям Брасокатлея ермососа и това, което е останало от прекрасните цветове, тъй като, както и на предишното видео, сблъсквам се с доста резки високи температури и повечето ми растения започнаха вече да прецъфтяват малко по-скоро, отколкото ми се искаше. Растението ми е подарък. Деленка беше. 4 булбички бяха, без корени, без нищо. Подарък от моя приятелка, като тя го е взимала от Orchids UA. Украински орхидеи. Какво да ви кажа, при мен е от една година, като просто си му трябваше време да се вкорени, да си извади нови булбички. И тази година вече, преди малко повече от десетина дни, отвори цветчета. За съжаление, нямах възможност по-рано да снимам и затова сега това, което виждате, не е най-така прелесната му форма, но пък може да добиете представа за оцветяването на цветчетата. Цветовете са ароматни, поне бяха ароматни, тъй като има брасавола, в родителите направило ми впечатление, че има аромат дори през нощта, което е много типично за брасаволите. Преди обяд също. Не мога да определя какъв е аромата. Представете си градински цветя, как миришат, но наистина да не ви излъжа. Просто ми е много трудно този аромат конкретно да го определя. Растението е засадено в кори и мъхима, който, както виждате, позеленял вече просто от една година, не съм я закачала. Още повече, че сега, след като реши да ме изненада, като оформи пъпчици и цветове, и ще чакам да прецъфти напълно и евентуално тогава да я пресадя, въпреки че така я насадих, че да не се налага в близкото бъдеще да я пресаждам. Ще взимам решение в движение. Какво да ви кажа друго за растението? Еднолистно. Винаги, малко като брасаволите, прави булбички с едно листо. И ей тук от основата, така, не основата, ми центъра, да кажем, на листото тръгва цветоноса. Ще ви сложа снимка, хубава снимка на цветовете, за да добиете малко по-адекватна представа как изглеждат. Така, ще се опитам сега да малко да ги поотворя. Виждате тези невероятни розови точици. Много е красиво растението, като се цветовете като се отворят. Много чаровни, много нежни изглеждат с тези точици. Блести. Няма да мога да ви покажа, нямам и слънце в момента, което да освети, но имат едни такива като брокатени точици по самите цветове. Много са красиви, жалко, че не можа да издържи повече. По принцип издържат повече, но в моя случай това е положението. Толкова от мен и от тази невероятна орхидейка, изключително чаровна и никак не е голяма. Саксия даветка е това тук. Толкова от мен и от BC Ermososa. До скоро!